Здравейте, приятели! Високолиновите и експрес-толерантни хибриди слънчоглед в портфолиото на Синджента за 2019. Интервю с Явор Бакърджиев. Това ще видим в днешното предаване и още. Иновации в растителната защита в царевица и слънчогледовите хибриди в портфолиото на Corteva Agroscience. Белхим Crop Protection. 5 години в България. Амалгерол подобрява структурата на почвата. Благодарим ви, че сте с нас. Следващия половин час. Мотото на 8-я семинар на нас беше «Зърнопроизводството на кръстопът». През двата дни в залата и извън нея чухме много мнения по този въпрос. Например, земеделецът не може да е зелен, ако е на червено, като предупреждение, че политическите решения трябва да се съгласуват първо с производителите. Акцентът на нашия 8-ми агросеминар е на зърнопроизводството на кръстопът. Защо на кръстопът? Защото измина една тежка година по отношение на агроклиматични условия. След това проблем с цени, по-добри цени. Другото, което е новата ОСП, на къде ние ще поемем? По пътя на дигитализацията, на иновациите, на европейското подпомагане или към Белчо и Сивушка назад. В двата семинарни ден се проведаха дискусии, където ние видяхме на какви пътища не се очертават и сами трябва да изберем пътя, по който да поемем. Този път има такава възможност по отношение на ОСП, самите стратегически планове е залегнало, сами да изберем как да го направим. Достатъчно е да има диалог с държавата в лицето на Министерството на земеделието, храните и горите и всички наши колеги и всички неща трябва да тръгнат отдолу нагоре, а не както е до сега, горе да се вземат решенията и да налагат определени, да ни се налагат определени решения. За нас е важно нашия глас да се чува навсякъде. А чува ли се, как оценявате диалога с Министерството? Значи през изминалата година диалога с Министерството на земеделието, храните и горите е добър. Взаимодействаме си при всички проблеми, участваме във всички работни групи. В рамките на земеделски форум, който сме, те винаги са били участници. Информацията, която получаваме малко или много в рамките на за преговорите на ОСП, ние смятаме, че недостатъчна. Затова желаем създаването на едно звено в самото Министерство на земеделието, което да координира действията по преговорния процес, преговарящи Брюксел и земеделския бранш. Като нашето желание реално е, че въпросите трябва да ни осведомят първо за въпросите, да си дадем мнението и оттам обратната връзка, какво се е случило, какво е защитено и всичко това да се върне при нас. За какво ще настоявате? В момента вървят едни преговори. Затварят се глави по ОСП. Нормално е всеки въпрос, за който се води преговор, от нас да излязат нещата. Ние, защото ние сме реално на практика, на полето, на терен, знаем как стоят нещата, а не да се приемат неща и да не възлагат определени действия, които не са реални с самата действителност. Чу се, че и вашата асоциация против тавана на плащанията. Какво е мнението ви? Значи ние имаме становище на Националната асоциация на зърното производители, което сме против таваните на плащанията. Това сме го изразявали много пъти. Не сме само ние и чешката. Страните са много. Обаче трябва да се намери самия баланс. Всичко е въпрос до преговори. Това всичко е въпрос на един анализ, който Министерството на земеделието в момента започна и възлага този анализ на предния период. Докъде и каква форма ще бъдат самите стопанства, които
ще искаме да станат занапред. Това е по отношение и на дефинициите, що е малка фирма, що е малка ферма, що е голям производител и така нататък. Тези дефиниции са много важни за нас, защото тук трябва да уточним какъв е оптималният размер на едно икономическо стопанство в България. И другото, което е, виждате, че всички говорят за една сигурност на доходите на земеделските производители. Самата държава и ние трябва да се насочим на какво искаме да постигнем в следващия период. Да създадем едни конкурентоспособни стопанства или едни социални стопанства, които разчитат само на субсидия. Кои са клопките? Клопките са много в... Виждате, че преговорният процес не е от една или втора страна. Тук имаме всички страни от Европейския съюз, Европейски парламент, отделно Европейска комисия, самата система на решенията е много сложна в Европейския парламент. Другото, което е, в момента изтича самия срок на действие на този парламент, мандата им изтича, предстоят нови избори, след това предстои нова комисия. Всичко това е свързано с приемането на тези решения. Дали тези решения, които ги приемем сега, ще ги одобрят новите или дали ще се съобразят с решенията на старите. Това са клопките. Ако нещо зависеше пряко от нас, няма проблем. Или да се свършим работата. Въпросът е, че са събрани много институции, много интереси и всяка страна гледа да се защити своя интерес на своите производители. Синджента, експерта в слънчогледа и в портфолиото си има хибриди от всички технологии, включително и високоолиновите. Както знаете, ние предлагаме на българския пазар програмата Предимство, която дава на българския производител едно гарантирано изкупуване на продукцията. Тази година беше представена и новата програма AgriClimb, която пък дава застраховка на земеделските производители за неблагоприятни условия или липса на валежи по време на цъфтеж. Синджента е експерт в слънчогледа и предлага на българския земеделски производител пълно портфолио от хибриди във всички технологии на отглеждане на слънчогледа. Включително предлагаме и пълно портфолио от продукти за растителна защита в слънчоглед. Залагайки на Синджента, българският производител разчита на едни добре изпитани и адаптирани към българските условия програми за отглеждане на тази култура, която ще продължи да бъде сред водещите в българското земеделие. Преди да пожелая весели празници, искам отново да обърна внимание на програмата за ранна заявка на Синджента, която дава 10 лева отстъпка на торба при заявка на семена до 21 декември. Възползвайте се от тази промоция, за да имате високодобивните хибриди на Синджента. Не случайно сме кръстили хибриди за рекорди, понеже те действително са такива и доказани в практиката. В експрес технологията нашите хибриди са Subaru и Sumico. Тази година отново успяха да покрият очакванията на производителите с едни високи и стабилни резултати. От Sumico имаме впечатляващи резултати не само от демо полета на Синджента, но и от производствени такива. 412 кг от масови посеви. Това са едни изключително така добри резултати. 505 кг имаме от Subaru на демо платформи на Синджента. Това са едни наистина впечатляващи резултати от експрес хибрид. Хибридът е подходящ както за благоприятни условия, така и за не толкова добри условия с засушаване и с високи температури по време на цъфтеж. Растителната защита на Corteva AgroScience в Царевица ще направи това важно производство още по-сигурно и печелившо. Широката гама от хербициди дават решение на всеки проблем на полето. Новият Victus, Mustang,
Саране Голд, Кабадекс Екстра, Ариго и разбира се косачката Принципъл Плюс. Армия от бойци в продуктовата листа на новата мегакомпания. Основно, което обърнахме внимание, това са хербицидните предложения в културата Царевица, Рапица и Слънчоглед. Факт е едно, че Кортева предстои да разшири значително своето портфолио, говорейки за вегетационни хербициди в културата Царевица. За в бъдеще ще можем да предложим сегментирани продукти за контрол на житни плевели, продукти за контрол на широколистни плевели, както и комбинирани такива. Не случайно, те са и в основата и на нашето портфолио за в бъдеще. Обърнахме внимание на хербицида Victus, едно сравнително ново име, което на практика стартирахме през сезон 2018. Типичен представител на хербицидите на база никосулфорон, т.е. Victus е продукт, който контролира единствено и най-вече житния спектър от заплевеляването в Царевица. Успяхме да обърнем внимание на партньорите, които ще предложим на този продукт за контрол на широколистни плевели. Това е хербицидът Мустанг, един не нов продукт, продукт, който се знае от голяма част от земеделците в България, продукт с невероятни качества, един наистина професионален продукт за контрол на широколистни плевели, както в житните култури, така и в Царевицата като култура. Старане Голд, едно също мога да кажа сравнително ново име, нов продукт, който ще може да се комбинира с хербицидът Victus. Старане Голд в дозата си от 120 мл дава един пълен и изключителен контрол на широколистните плевели, като подчертавам, че неговата ефикасност е най-вече даже и при прераснали плевели като поветица и лепка. Кабадекс Екстра е едно от новите решения, които Кортева ще предложим за контрол на широколистния спектър от заплевеляване в Царевица. Също двукомпонентен хербицид, който има възможности за приложение от 2 до 6 лист в Царевицата. Кабадекс Екстра е хербицид, който оказва влияние и въздействие върху фотосинтезата на растенията и целевите плевели, широколистните плевели, избледняват. Ефикасността на продукта проличава максимално след около 2 до 3 седмици след неговото приложение. Principal Plus е комбинираният хербицид, който предлагаме от няколко години на пазара в България. Не случайно голяма част от производителите, които са го ползвали, го определиха с понятието косачката. Това е едно от най-сериозните решения за контрол на житни и широколистни плевели, мога да твърдя, които съществуват на пазара. Продукт, който горещо бих препоръчал на хора, които очакват комбинирано заплевляване на своите царевични полета. Ариго е също едно от сравнително новите решения като хербициди, които имаме на пазара, продукт, който ще продължим и за напред. Също трикомпонентен хербицид за пълен контрол на житни и широколистни плевели. Хербицид, който освен със своето вегетационно действие, имаме определено почвено действие като ефикасност за контрол на късно никнещите широколистни плевели в рамките на 2-3 седмици. Обърнахме, разбира се, внимание и на инсектицидите, които имаме в културата Царевица, а това са органофосфорните продукти Дурсбан и Релдан, един от възможностите за контрол на царевичния стъблопробивач и на надземните нощинки. Разбира се, рапицата като култура за бъдеще ще ни бъде също един от основните приоритети. Затова запознахме и нашите гости с двата продукта, които Кортева ще представя за в бъдеще. Първият това е хербицидът Лунтрел. Един не нов продукт с възможности за приложение не само в рапица, а и регистрация в житни култури, в царевица, в лук. Тоест, тук говорим за един изключително пластичен продукт с доста добър контрол на широколистните плевели. Галера Супер е също ново решение, с което стартираме през сезон 2019. Това със сигурност е най-широкоспектърният хербицид за контрол на широколистни плевели в конвенционална рапица. Тук говорим за възможности за приложение както есента, така и пролетта в дозата си от 25 мл. Категорично мога да споделя, че който не е ползвал този продукт в културата рапица, сега е възможността да го направи. Единственият пропуск, който със сигурност мога да кажа, че биха имали клиентите, които го използват, това е
кръстоцветните плевели, т.е. при заплевеляване на синап или дива ряпа, даже и Галера Супер няма да може да се справи с тях. Факта, че при виртуалните пакети, които пускаме на пазара, клиентите имат възможност да закупят тези пакети на по-добра цена спрямо от цената на индивидуалните продукти на пазара. Както казахме, в Царевицата това са два основни пакета, комбинация на хербицида Victus, заедно с хербицида Cabadex Extra, и вторият пакет, това е хербицидът Victus, заедно с хербицида Mustang. Традиционно Пионер, знаете, е много силна и добра фирма в областта на експрес толерантни слънчогледови хибриди. Продължаваме с нови хибриди и в това направление. P64LE136 е един от новите ни хибриди, но искам да акцентирам на друг хибрид, от който ще има семена за демонстративни опити и ще бъде пуснат на пазара през 2020 година. Това е P64LE137, хибрид, който вече ще замени добре познатия LE25, и на всички, които им е омръзнало да слушат за LE25, ще имат възможност да тестват, да пробват и да използват новия хибрид. Изключително предимство при LE137 е здравината на стъблото, по-ниската височина на растението, коренно различен хабитус на растенията, листата не са толкова големи, по-малки листа, повече на брой листа, което гарантира достатъчно фотосинтезираща повърхност от една страна, но от друга страна при много влажни условия този хибрид не прираства и няма проблем с причупване, полягане, така че вече ще имаме изключително добър и равностоен заместител на LE25, който по добив и масени показатели, разбира се, леко надвишава LE25 с около 2-3%, но основно, пак повтарям, предимството при този хибрид е здравината на стъблото и устойчивостта на полягане и причупване на стъблото. Останалите хибриди в портфолиото при слънчогледа са добре познатите LE121, LE25, LE99. Един, може би не толкова нов, малко позабравен хибрид, P62LE122. Много ранозрял хибрид, хибрид, който много добре пасва за втора култура. Последните години се забелязва тенденция втора култура при пролетниците да се сее доста повече слънчоглед, отколкото царевица. Така че това е най-доброто ни предложение и единственото, може би, от всички семенарски фирми, толкова ранозрял хибрид, който след ечемик, след пшеница в Южна България, може да се засее и да достигне физиологична зрялост в оптимални срокове за прибиране, без да има проблем както с влагата на зърното, така и с получаването на оптимален добив. Белхим Crop Protection отбеляза петата си година в България с празненство в София, което ще се запомни с много богатата музикална програма и полезна професионална информация за гостите, представители на големите дистрибуторски фирми у нас. Компанията, която започна от нула на българския пазар преди 5 години, вече има достоен дял в продуктите за растителна защита в лузя, плодове и зеленчуци, царевица и други култури. Екипът на Белхим Crop Protection, начело с Даниел Божанов и менеджери на компанията от Белгия, представиха портфолиото за 2019. Най-голям е интересът към новия трио пакет в царевица с приложение на иновацията Onyx. Вече не се налага да обяснявам кое е Белхим и с какво точно се занимава, тъй като може би 90% от хората вече са чували за Белхим като компания за пестициди.
Вече имаме ключови продукти в лузя, в картофи, в царевица, което ни дава смелостта вече 5 години да продължим все повече и напред и напред. За тази година генерираме растеж около 40%, което е много сериозен растеж за компания от този бранш. Това, което е различно през следващата година, което ще предложим, е трио пакет за царевица. Това са три различни активни вещества, което ще даде форсиран ефект срещу плевелите в царевица. Читам, че тази нова технология, трио пакет в царевица, определено ще наложи различен подход към справянето с плевелите. Тъй като добавката на пиридат към досегашния пакет ще даде едно по-пълно справяне с плевелите и същевременно абсолютен толеранс към самата култура. Затова и коментираме тази вечер продукта Оникс, тъй като Оникс е разковничето на вечерта. Това е един съвсем нов продукт в листата на Белхим, чакан с нетърпение. Емблемата на това нещо е, че той умело може да се прилага в сладка царевица. Продуктите, които са регистрирани на сладка царевица, се броят на едната ръка. Това е емблемата на фирмата, тъй като абсолютно нетолеранс към фуражна царевица и царевица за зърно. Затова и добавяме този продукт към останалите, за да може да редуцираме дозите на останалите и по този начин да получим по-пълен ефект спрямо плевелите. В допълнение е и продукт, който ще излезе не само в царевица, в лузя. Продукт на база валифенелат, ново активно вещество. Това е продукта, който ще допълни програмите за пръскания в лузя. Белхим за момента е една от компаниите, която предлага пълна продуктова листа за справяне с болести и неприятели и плевели в лузя. За последните години няма лозар, който да не е чувал за продукта Милдикът, съставен от две съвсем нови активни вещества, циазофамид и динатриев фосфонат. Циазофамида сам по себе си е най-силното активно вещество срещу омицетните гъби или срещу манат. Прилагаме също това активно вещество като ран мантопи в картофи. За тази година след поредицата от валежи, единици са те хората, които успяха да пропуснат добиви тази година благодарение на Ранмантоп. А на какво се дължи този голям ръст на продажбите ви през 2018? Най-вече от новия екип, много сигурен и много добре подготвен екип, същевременно увеличаване на продуктовата листа и лоялни партньори. Благодарение на нашите дистрибутори ние реализираме много сериозен успех. Фермерите от година на година стават все по-взискателни и все по-търсещи полезното. И затова този подход променя не само бизнеса, но и самите фирми като производители. My name is Alin Stana. Здравейте! Името ми е Алин Стана и съм мениджър продажби за Румъния, България и Молдова. Ние присъстваме в България от 5 години, като първият ни служител тук беше моят колега и вече приятел Даниел Божанов. Започнахме с много ограничено портфолио и сега можем гордо да заявим, че имаме значителен успех, който се дължи не само на портфолио, а най-вече на екипа тук. За Белхим екипът означава много. Както споделих и на презентацията, колкото и богата да е продуктовата листа, колкото и добра да е компанията ти, без правилните хора няма да постигнеш много. Затова благодаря на нашия екип тук, защото без тях никоя компания не може да постигне своите високи цели. Относно продуктите, ние ще внедрим в България нови продукти, ще разширим портфолиото си, което ще е концентрирано върху основните култури. Ще представим три нови продукта с нови активни вещества. Бъдещето зависи от европейските регулации, но ние вече имаме готови решения. България е важна държава, що се отнася до пазара на зърно в Европа. И не само. Имате много хубави вина, едни от най-големите площи с слънчоглед, както и доста тютюневи насъждения. Смятам, че в бъдеще ще ставате още по-важни за Европейския съюз, не само на регионално равнище. И отново искам да благодаря на екипа, който помага на Белхим да расте и да се развива още по-интензивно като компания. Първо Белхим в лицето на Дани намерих един човек, който
отлично комуникира с хората, които се занимават в пестицидния бизнес. Винаги съм намирал разбиране, коректност, добро отношение и на всичко отгоре той е представил продуктите си в добра светлина. Сектора, в който аз работя, специално в обслужването на професионални и полупрофесионални зеленчукопроизводители, овощари и лозя десертни, винаги се отзовавал, винаги компетентно отговарял на моите клиенти, на нуждите, които те имат. Първо трябва да има добър резултат. Нашите клиенти са хора, които не разполагат с големи площи. Те много добре виждат ефекта от самия продукт, начина на приложение. Резултатите излизат бързо на лице и след като те са доволни, естествено ние ще продължаваме да работим с фирмата. Легендата Ваня Балканска, гайдари и артисти от различни жанрове направиха срещата още по-впечатляваща. Приятели и партньори на Белхим Crop Protection България честитиха празника на екипа от професионалисти, който с успех въвежда иновациите от белгийската фирма Народна земя. Есенната оран в землището на село Разград, област Монтана, при земеделски производител Рали Рангелов върви според очакванията му. Близо 3 месеца суша в района създава грижи на стопанина и затруднява обработките. Има обаче и ниви, на които оранта е много по-лесна и почвата не е така сбита, както на други места. Обяснението е само едно – природният биостимулатор – амалгерол. Рали Рангелов го прилага вече 5-6 години и твърдо е убеден. Амалгерол прави чудеса с структурата и плодородието на почвата. Намираме се в землището на село Разград, община Вълчи Дръм, област Монтана. Днес е 7 ноември. В продължение на 3 месеца не е валяло въобще дъжд. И искаме да ви покажем структурата на почвата. Както виждате от картината, почвата е структурирана, или този шиш, който го забиваме, влиза на 60-70 см, което е изключително много при тези условия. Това се дължи на употребата и третирането с продукта Амалгерол 2-3 пъти на сезон, който прави почвата да бъде много по-лека за обработка, за оране и с много повече въздух и с много по-добри качества. 4, 5, 6 години аз вече използвам Амалгерол всеки сезон. Най-важното е да се отбележи, че разхода на гориво намалява с 20-30% за тези години. Орали сме с 2 литра, с 2 литра и 100 и 200, са ореме с 1,5 литра, 1,600 литра. При третирането с Амалгерол растението преодолява всички стресове. При мен не е имало градушка, нали, нямам такъв блок, но съседите използваха Амалгерол и растенията се оправиха и придобиха същия вид. Аз имам наблюдения от слона пролета през април месец. Слоната беше почти унищожила царевицата и слънчогледа, които бяха много малки. След третирането на третия, четвъртия, петия ден вече растенията стават свежи и растежът им е бърз и видим. Тук сме на едно наше поле в същото землище. Както виждате, структурата на почвата каква е, е тук. Шишът се забива почти до края. Преди малко бяхме на едно друго поле в същото землище, което не е третирано с амалгерол. И структурата на почвата и урането е съвсем друго. Няма нищо общо едното с другото. Ще ви покажем и нови наши полета, които ги обработваме. Там структурата на почвата, ще видите, там шиша въобще не може да се забие. Той се забива много трудно и на не повече от 20 см. Намираме се на едно поле от 1200 декара. Третирано е самогерол последните 5 години непрекъснато, по 2 пъти, по 3 пъти на сезон. И както виждате, шиша, с който пробождаме да видим колко може да влезе в земята, влиза някъде около 50-60 см, като се отчете, че 3 месеца не е валял абсолютно никакъв дъжд.
При третирането с амалгирол растението става маслено-зелено. Растежа му веднага се вижда. На конкурентите си остава бледо-зелено. С каквото и друго да го третират. Има един бърз растеж, което е най-важното. При засушаване, при непрекъсната употреба на амалгирол, примерно през когато е непрекъсната суша и са високи температурите, амалгирола прави така да държи растението в една постоянна зелена фаза. Рано на пролет, когато има слания, април месец, когато излиза растението, имал съм проблеми с състояние на царевица, на слънчоглед. При едно третиране с амалгирол, след 3-4 дена ефекта видим и растението е тотално на 100% здраво и продължава вегетацията.